Аз им разправям, че няма мога да спра само като видя, че може да се качват тръбовете много готино. Те какво ще вера? Бегай, бегай! Костина! Не става, викаш, а? Викаш, не става. То вече става гладко наистина. То ка беше ръб. Теб! Ей! Ма трябва 2-3 пъти я миниш. Дай сега тук да те има по-боже миниш още път. Йо, да ни им покажи човек нещо.